Една новина от тази нощ. Според Нью-Йорк Таймс, върховният лидер на Иран, Али Хаменей, е наредил удар срещу Израел, директно срещу държавата Израел. Как ликвидирането на Исмаил Хания ще се отрази на баланса на силите в Близкия изток? Сега по Вайбър ще включим Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Добро утро, господин Божилов. Здравейте. Да ви попитам, Близкия изток по-близко ли е до пълномащабен конфликт, в който да се включват вече не проксите и терористични организации, а цели държави? Вижте, на този етап аз изключвам пълномащабна война в Близкия изток, в която да се включат държави. И ще ви кажа защо. Първо, ако видим как действат като отговор Иран, например, това ще стане по всяка вероятност с удари от територията на Иран, както беше и случая през април месец, когато 300 дрона и ракети бяха изстреляни от иранска територия срещу Израел. Очаквам също така по-активно да се включат и прокситата на Иран, които са освен Хизбула и също така хутите, също така активизиране на Хамас. Тоест това очаквам да се случи. Да, споменахте... Какво обаче също може да стане? Да, слушам. Да, слушам ви. Да, аз очаквам да има повече атаки срещу меки цели. Това означава гражданска инфраструктура, това означава кораби на Израел, това означава посолства, това означава израелски граждани в различни държави, което нас също така трябва да ни накара да бъдем по-бдителни и да направим добре анализите за уязвимости. Очаквам, че също така реакцията ще бъде насочена и срещу Съединените щати, които подкрепят Израел. Въпреки че няма, както и вие споменахте във вашия репортаж, няма доказателства, че тази атака е извършена от Израел или с израелски цели и с израелски средства. Имате предвид не удари на територията на Съединените щати, а по американски цели в района, предполагам. Точно така. Това могат да бъдат и американски военнослужащи, могат да бъдат посолства. Ние сме били свидетели на такива удари в годините назад. Да, но при всички положения ще има много сериозни импликации, не само в региона. Ние ще видим едно нарастване на напрежението, но удари по американски цели при всички положения ще повлияят върху изборите в Съединените щати. Ще има и вече започнаха така да се появяват сведения за ръст в цените на петрола. Тоест, импликациите ще бъдат много сериозни това, което става в момента. Ще говорим малко по-късно точно за икономическото въздействие на тази операция по ликвидирането на ръководителя на политическото крило на Хамас. Сега само да припомним, може би, за това, за което казахте преди малко, за военната операция на Иран. Тя беше в отговор на ликвидирането на един друг военен командир, на командира на Ал-Кудс, как се казваше, Мохамед Реза Сахеди. Тогава Иран атакува за първи път Израел с дронове в действителност. След това обаче Израел също нанесе един военен удар, но си личеше и в двете държави, че всъщност удрят така, че да запазят, условно да го наречем, достоинство и позиции, а не толкова да нанесат непоправими щети на инфраструктурата и на населението. Смятате ли, че това нещо може да се повтори отново? Тоест, голям и сериозен. Аз мисля, че при всички положения ще има отговор и вече Иран заяви такава готовност. Как точно ще бъде направен? Кога ще бъде направен? Нека да си спомним, че април месец, когато бяха изстреляни ракетите и дроновете срещу Израел, минаха няколко седмици. Мисля, че две седмици от атаката срещу иранските командири в Дамаск. Така че и сега очаквам, че ще има много сериозни последици, ескалация и ще бъдат според мен ще бъде комбинирана. Добре, сега прави впечатление, че ликвидирането на Исмаил Хания наистина се случва в Техеран, въпреки че се знае, че от години той живее в Катар. Това и тази операция на Израел по отстраняването на лидера на Хамас, именно в Иран, знак ли е към арабските държави?
Според мен това е знаково. Тъй като е извършено с изключителна прецизност и ваш коментатор сподели, че точно в стаята, където се намирал Хания, е била насочена ракетата. Но отново ще кажа, за сега трудно е да се прецени с какви средства е направено, от каква територия, дали е от самолет или от някаква друга територия е извършено да. Това. Все пак между Израел и Иран има почти 1000 км. Mm-hmm. Дали, аз за това казвам, че изключвам на този етап и голяма сухопътна атака, тъй като трябва да се преминат няколко държави. Поради което моето така мнение е, че отговор ще има, но той ще бъде отново с ракети и по тъй наречените меки цели извън Израел. Сега нека да поговорим и за евентуалния наследник на Исмаил Хания. Най-често се споменава името на Халед Машал, само за зрителите малко контекст да дадем. Това е един лидер, който още като 11 годишен напуска Палестина, напуска ивицата Газа и заминава в изгнание. През 1997 той е направен срещу него опит за убийство на улицата в йорданската столица Аман. Той е инжектиран с отрова. Тогава Йордания, си спомням, че толкова се вбесиха местните ръководители, че настояха веднага Израел да прати противоотрова и тогава Тел-Авив прати противоотровата в действителност. Дори освободиха шейх Ахмед Ясин. Само 7 години след това и той беше ликвидиран, разбира се. Халед Машал ли е наследника на Исмаил Хания, според вас? Това е едно от имената, които така се завъртяха, но трябва да се има предвид, че основният движещ фактор, и това е основната и мишена, предполагам, на Израел в бъдеще, това са военните ръководители. Все пак Хания беше политически ръководител или лидер на политическото крило. Неговата роля, между другото, беше изключително важна в преговорите за освобождаване на израелските заложници. Имайте предвид, че за Израел освобождаването на тези около 110 до 120 души, за които се считат, че още са живи и са в плен, е може би най-важният въпрос за израелското общество. Така че убийството на Хания със сигурност ще има влияние и върху този процес. Тоест, те ще се окаже влияние върху вътрешно-политическите процеси в Иран, в израелското общество, ако преговорите забуксуват, ако се вземат някакви мерки срещу тези бедни хора, които са... Само последен въпрос, господин Божилов. Беше ли Исмаил Хания всъщност пречка пред постигането на споразумение? Само да споменем тук, че Исмаил Хания, който е ръководител на територия, в която хората наистина живеят в ужасяваща бедност, е милиардер. Стойността на богатството му се оценява на над 2 милиарда и половина. Не е само той. Значи това е един много дълъг въпрос, включително за средствата, с които разполагат много от лидерите. Да, включително и Европейския съюз многократно е обвиняван за това как се разходят и европейските средства и дали не отиват не по предназначение в ръцете на определени хора. Но това не е най-важното. Значи, за мен въпросът е как цялата ситуация в Газа ще приключи. Оттам нататък дали ще се стигне до създаване на две държави и постигане на някакъв по-сериозен мир. Убийството, което се случи вчера на Исмаил Хания, според мен ни отдалечава от този мир. Добре, благодаря. Това беше Йордан Божилов, председател на Софийския форум за сигурност. Ние продължаваме темата след